Няколко американски града твърдят, че те са родното място на емелбата. Мелби се появяват за първи път през 1880 година, когато продажбата на сладоледени и газирани напитки е забранена в неделя. Днес сладоледените мелби се предлагат предварително приготвени и замразени на отделни порции. Няма нужда да чакате. Този декадентски десерт може да бъде сервиран за миг. В неделната фабрика производството започва с нещо, наречено бяла базова смес. Това е пастеризирана смес от прясна сметана, мляко и разнообразие от подсладители. Работник добавя смес от жълто оцветяване към бялата основна, която променя белият цвят. Щедра порция чист екстракт от ванилия придава отличителен вкус и добавя допълнително цвят към кремовата основа. След последното разбъркване сместа е готова за процес на замразяване, по време на който ще има добавен въздух. С негова помощ сместа ще се превърне в мек сладолед. Време е да погледнем към контейнерите. Едновременно 2 чаши за мелба с индивидуален размер се придвижват напред по производствената линия. Срещат се с дозатора за сладолед, той автоматично изпомпва точни количества от мекия ванилов сладолед в чашите, като пълни чашите до 3/4, оставяйки много място за гарнитури. Сега е време да приготвим следващия слой от вкуса – шоколадовия фъдж сос. Работник смесва обезмаслено мляко и подсладители до консистенция на пяна и след това добавя няколко големи торби – какао. Лопатката на миксера разбърква съставките, за да разпредели равномерно какаото навсякъде. Шоколадовият крем се изпумпва в пластмасова турбичка, за да се охлади за една нощ. По време на охлаждането сосът се скъстява значително. Сега това е богат шоколадов сироп. Кадифен и гладък, шоколадовият сироп изтича от турбичката в голям резервоар. Оттам дюзите разпръскват шоколадовия сироп върху ваниловия сладолед в чаши. След това работник излива смес от течен топинг във високоскоростна смесителна система, която го разбива до кремава консистенция. Дюзите нанасят разбития топинг върху покритие с сироп сладолед. Сега е време да добавиме малко шоколадов крем към гладките сладки мелби. Системата поръсва парчета полусладък шоколад върху разбития топинг. Това е последният щрих. Тези шоколадови мелби за една порция са приготвени почти изцяло от машини. Сега конвейер ги изпраща през ледена струя въздух за бързо замразяване. Излизайки от фризера, замразените мелби пътуват напред, защитени от предпазители отгоре, поради съображения за безопасност на храните. Фунията за мелба се насочва към една лента, която ги позиционира към друга такава. Капакът се плъзга надолу по олей и се приземява върху чашите за сладолед. Ролки натискат капаците надолу върху джантите. Въртящ се апарат поставя пластмасовия ки около капаците. Продължават напред, докато стигнат до машина, която сортира чашите за мелба в редица по две. Това позволява на робот с засмукващи рамена да вземе 6 наведнъж и да ги опакова в картонена кутия. Кутиите се движат под и над опаковъчната лента, за да запечатат горната и долната част. Невероятно, но тази фабрика произвежда 1440 чаши сладолед на всеки 15 минути. И всичко това е благодарение на магията на механизацията. Тази компания произвежда тонове сладолед с различни аромати и вкусове, така че ще имате много голям избор.